Здравей, кой си ти? Коя си ти? Йоана Димова. За какво си номинирана, Йоана? За Фройлайн. Или принцеса ли? Кайзерин. Кайзерин. Добре. Ами не знам, този път не сме фалшифицирали гласовете. Мои пороци. Ами, много съм властна. Не пуша, не пия много. И май само съм властна. Защо трябва да спечеля? Аз не мисля, че някой трябва да спечели. Аз спечелих миналата година и не знам. Чакай малко. Защо трябва да спечеля? Не трябва да спечеля. Мусака. Дюшек. Не знам. Ами... Световен мир може само с... тоталитарен режим, примерно. Аз съм господарката на немската. С 3 думи. Трябва да е красив, да е много забавен и да има много пари. Не. Тя е някаква дървена, така че няма проблем. Отправи някакво послание към всички, които гледат този клип, примерно. Това ще се зарежа. Както кажеш. Мога да ги призовеш, примерно, да гласуват с теб или каквото искаш да им кажеш.